80 нещо направих. За тебе ли? Не. За мен не, за мен нямаше 70, трябва да видя. Не съм ги смятала. Няма значение колкото и да се е по-вероятно нещо. Да. Ай, на обенка нейната приятелка вече като от утре за Гърция. Половинки краката, от една клиентка, още две. Стационарният телефон звънна за мен утре една клиентка. Вътре да има GPS-а. Няма символа за GPS. И това има за умора на водача. Нагласиш го примерно на 1, на 2, на 3 часа и след 2-3 часа ти пуска някаква аларма. Че много време си карал. В попътването отида на сайта, къде пише, че следял пулса на водача. Какъв пулс ще ми следиш? Как трябва да си лепна нещо на ръката, за да ми хване пулса? Това е пълна. Абсолютно. Те наистина не снимат лошо, обаче не много са скъпи. Просто безумно скъпи. Символа на GPS-а. Виждам символа на GPS-а. Ще искаш от вангаски кола. Сок, шоколад и още нещо. Какво иска от фантастика? Сок, шоколад и още нещо. Ще му звъня. Някакво символ се появи. Това път цялото накичено с една камара символи. Гледай какво става. Кой разбери кое какво е. Ужас. Коледна елка. Абсолютно. Пуснах едно запитване, има някаква финландска фирма ли са, какви са. За втори път го виждам. Боядисват джанти с електролиза. Вода отгоре, пръска се. Там някакви глупости, само потапяш джантата и тя излиза перфектно. Шоколад, сок и какво искаш още? Банички. Саламини и лукан, какво да взема? Добре, И какво? Какво са тия джанти? И погледнах им сайта, пуснах им едно запитване да видя.